Мой гост сега е Рая Каназирева, изпълнителен директор и член на съвета на директорите на Държавната консолидационна компания. Постове в оставка, нали така? Добро утро. Добро утро. Министър Визиева вчера ви поиска оставките на всички ви от съвета на директорите на ДКК. Как си тръгвате от ръководството на дружеството? С гордо вдигната глава или с глава наведена надолу? Министър Везиева има пълното право да се разпорежда с състава на съвета на директорите. Това дружество е с принципал министъра на икономиката. Ние смятаме, че сме направили това, което е наш и служебен и граждански дълг в информацията, която изнесахме за нещата, които се случват. Защото въпреки, че от лятото, когато министър Кирил Петков тогава като министър поде огромна кампания за прозрачност в дружеството. И лично аз тогава влязах, края на април влязах в това дружество. Като човек с опит в маркетинг и пиар сферата, за мен това беше отлична възможност да фърля всички сили за такава прозрачност. За сайт, за изнасяне на информация, за говорене с журналисти, въобще с осветляване за какво съществува тая компания. В последния един месец обаче за прозрачност не можеше да става и дума. Даже в посока от новоизбрания член на съвета на директорите Ваня Караганева към останалите членове на съвета на директорите. Ние не знаехме какво се случва. Как така не знаете? Бихте ли ми казали как в този съвет на директорите взимате решение? Как един човек, в случая Ваня Караганева, може да прави закононарушение без вие другите четирима да знаете за това? Като изпълнителен директор, който има ексклузивни права самостоятелно да подписва, т.е. тя е материално отговорно лице за дружеството, може да сключва договори. Всякакви. Може да уволнява, да назначава и така нататък. Тия права са дадени от търговския регистър. Търговския закон. Само, че това дружество се управлява от съвет на директорите. Значи това не е ООД или едноличен търговец, то се управлява по устав и по закон от съвет на директорите. И то съвет на директорите измежду състава си избира с гласовете си изпълнителен член. Тогава в кой момент вие разбрахте, че Ваня Караганева върши някакви наредни неща, след като казвате, че тя е била самостоятелна така, и бойна единица? Така. След избирането и то почна лека по лека с поетапно разхлабване на контролните механизми. С подписване на различни заповеди, които са за избягване на система за двоен подпис, с тази сага около смяната на банката, че стана по абсолютно некоректен начин и незаконосъобразен. Още тогава, значи ние сме избрали, тя беше вписана на 29 октомври, към вече 13-14 ноември вече имаше половин папка с неща, които аз се опитвах и да говоря с нея за всяко нещо. Тя ми казваше, аз се ползвам с доверието на принципала, това е волята на принципала и се оправдава с принципала. Сега, така. Вие преди мъничко направихте една неволна грешка, като така казахте търговския регистър, но грешката е вярна. Така, да. Търговския регистър отказва да впише освобождаването на Ваня Караганева като изпълнителен директор, цитирам, заради незаконосъобразното свикано и проведено заседание на съвета на директорите. Вашият отговор, защо нарушихте закон? Ако свалите точното, то е цяло писмо от търговския регистър, на какво основание отказва, то е заради това, че в протокола даже не е описано кой как е гласувал. И че не можем да докажем кворум. Тоест, има някакво формално, нали, не е. Каквото и да е, Ваня Караганева не е уволнена. Чудесно. Тя остава на поста си. Нека да остава. Само, че ние сме си свършили работата, като сме казали, че оттегляме доверието, което сме и дали. Министър Визиева каза, че изнасяте твърдения, които не отговарят на истината. Добре, какви са те? Лъжете ли това? Питам. За кое? За това, че обвинявате Ваня Караганева в различни закононарушения, с които смятате, че тя ощетила, разбира се, обществения интерес. Да. И финансовия интерес. Така, по
Вижте, тук е дума срещу дума. Не, днес вярвам на вас, само тук искам да кажа, че Ваня Карагарова много пъти я търсихме. Продуцента ми успя да се свържа с нея, но тя в момента изчаква проверка на Министерство на икономиката да приключи. Аз ще се радвам да я видя в нашото студио, така както виждам. Давайте да обсъждаме точка по точка. Точка по точка не. Визиева казва, вие маскарите тази жена. Ще цитирам нещо повече. Снощи Кирил Петков каза така. Бяха я описали като Мата Хари на Кирил. Говорим за госпожа Караганева, а тя е професионалист и честен човек. Може и да е честен човек. Въпросът е, че в управлението на дружеството трябва да си професионален менеджер. Да можеш да разчиташ финансови отчети, да знаеш какво е законодателството, да знаеш как да работиш в тази сфера. Това, което е направено, то е подкрепено с една папка документи. Та папка в голямата си част е дадена на ДАНС още в седмицата след президентските и парламентарните избори. Вие давате и, на ДАНС? Да, и не сме вдигали абсолютно никакъв шум, за да не се тълкува това като някаква намеса. А защо на ДАНС? Защото има заплаха за националната сигурност? Ами, значи това е агенцията, която всъщност те имат отговорници за всяко държавно предприятие. Значи те държавни предприятия, те са свързани с националната сигурност. Там има и финансов контрол и всичко. Така че тези неща, те са подети много преди някой да се опитва да политизира цялото нещо. И това не е абсолютно коректно, от която и да е партия, да се опитва да извърта нещо, което е очевидна, нали, опит да се източа че милион, а в последствие и десетки милиони, да се превръща в инструмент за политически дивиденти или за обвинения. Нека, това не е окей. Okay. Нека да си го кажем в прав текст, за да разберат всички. Каква е колизията? Хората на статуквото, разбирайте вие, срещу хората на промяната, разбирайте Ваня Караганева, това ли е двубоя? Аз не се определям като човек на статуквото. Никога не съм имала никаква афилиация с която и да е политическа партия и няма и да имам, да го кажа. Поне няма да е в този живот. Миналото лято съм ходила на протестите. Моите приятели знаят къде съм била и какво съм правила. Това, че не съм си направила 1000 снимки в Инстаграм с плакати какво държа и какво казвам, окей, това няма значение. За мен това беше граждански протест, а не яхане от някаква политическа партия, както се и случи, нали, в последствие различно яхане на протеста. Сега, госпожа Каназирева... Да, мога ли да довършат да, това, защото ние явно е проблем това, че не могат да установят на кой сме хора. Аз не съм човек на никой. И това явно е проблем, че някой не седи за тебе да ти дърпа конците и да ти казва. Очаквам от държавата да има политика за тия предприятия, а не да има задкулисни интереси, които се промъкват и намъкват при всяко разместване на пластове. В този смисъл позицията на ГЕРБ, защото те бяха партията единствената, която показа ярко отношение към тази тема, тази позиция помогна ли ви или по-скоро ви навреди? Не мисля, че помогна, просто помогна да се дополитизира цялото нещо, да изостри нещата и да измести фокуса от нещо, което се случва незаконосъобразно към някакъв сблъсък на хора, които си мерят процентите какво са получили на изборите. То това нито един гражданин от която и да е партия не печели. Друго искам да ви попитам, има ли втори план в този скандал? Виждаме ли, например, оръжейни интереси за милиони? Питам ви, защото вестник Труд излиза с информация, че Ваня Караганева е дала изключителни права на български индустриален инженеринг и менеджмент да изнася продукцията на ВМЗ Сопот в Египет за следващите 5 години. Можем ли тук да търсим ключа? Аз мисля, че е доста комплексно. Не е въпроса, че е даден ексклузивитет, а начина по който е даден. Не е направено никакво обстойно проучване на това нещо добре ли е, не е ли добре. Под първо се подписва, след това 10 дена по-късно се иска от нашето дъщерно дружество да предостави писмо, че нямат интерес. Ако смятате, че това е редният начин да се случва и на съвет на директорите я питаме госпожа Караганева, а няма ли да ни информирате, че въобще подписвате такова нещо? Значи, щом е с това със стратегически интерес, ние трябва да знаем. Ако казвате всичко това и употребявате дума стратегически интерес, става ли въпрос за лобизъм в този случай? Не мога да ви кажа. Аз от тази сфера на интересите, които са в ВПК, не разбирам. Разбирам от корпоративно управление, което се състои в финансови отчети, отчетност, правила, тези неща. Вече кой какви интереси си е набутал в кои предприятия и те се, нали, натрупват с години, които аз не съм била. Аз имам опит в банка, в телеком, в търговски дружества.
какви интереси сме побутнали без да искаме, като изнасяме това нещо, нямам идея, но сигурно са доста съществени. Може ли, притеснявате ли се, че от уволнена може да се превърнете и в обвинена хипотеза? Въобще не се притеснявам от това нещо. За мен е просто е странно да се искат оставки, да се уволняват хора, които изнасят информация за нередности и ги подкрепят с купища документи, които са входирани абсолютно по всички институции, които и да се информират, и които са компетентни, а не се търси сметка на това, което се вижда в документите, че той, нали, той е замесен човека в това нещо. За мен това е странно. Добре, благодаря ви за този разговор. Рая Каназирева, изпълнителен директор и член на съвета на директорите на ДКК, казвам в оставка, защото вчера министъра на икономиката поиска вашата оставка. Това беше всичко от мен.